Could you tell me your name and where you're from? Може ли да ми кажеш името си, откъде си? Казвам се Атанаска Велинова и съм от София. My name is Атанаска Велинова. I'm from Sofia. Could you tell me your problems with your shoulders? Може ли да ни кажеш проблема с твоето рамо? Рамото ми получи травма в резултат на носене на патерици, след което се оказа, че не е проблема в ставата, а проблема е в меридиана на белия дроб. Усещах непрекъснато дърпане по цялата му дължина. Даже тук на самата извивка имаше най-голямо дърпане. My shoulder had a problem because I used crutches, and I understood that the problem was not in my shoulder but in my lung meridian. So, you said you had some acupuncture before? Ти каза, че си имала акупунктура преди? Да, имах 2 сеанса на акупунктура, на който ми казаха, че няма да се облегчи положението, докато не се спаса от тъгата, в която непрекъснато потъвам. I had 2 sessions of acupuncture, and they told me that nothing will heal until I heal my sadness, which I feel. Mm-hmm. So what happened after we did? You did actually each other 20 minutes pie down your shoulders. Какво стана след като заедно с другите си правихте 20 минути пайда на твоето рамо? След пайдата почувствах облегчение, даже по време на самата пайда усещах облегчение и въпреки болката от пляскането, аз се усмихвах непрекъснато, защото усещах как рамото ми се освобождава. I felt very much better during the slapping, and I was smiling because I could see how my shoulder becomes much better. You said you couldn't button and unbutton your clothes before. Could you tell us a little bit about that? Ти каза, че не можеш да си откопчаеш или закопчаеш сутиена. Може ли да ни кажеш повече от това? Всяко движение в посока различна от напред и настрани ми причиняваше неимоверна болка в рамото. В момента нямам такава болка. Any movement forward or to the side or to the back caused me very sharp pain. Right now I don't have any of this pain. Could you show us what can you do now compared with before? Може ли да им покажеш какво можеш да правиш сега, в сравнение с преди? Сега мога да движа ръката си във всяка посока, а не само напред и настрани. Мога даже и назад, без да усещам болка. Ето. I can move now in any directions without any pain. Forward and to the sides and to the back. So you couldn't unbutton even your bra stuff before, right? Преди не можеше да си разкопчаеш дори сутиена. Даже до толкова, като идваше ръката ми, даже ако трябваше да опъна тук ластик в кръста, това ми причиняваше много голяма болка. Even this little movement caused me very big pain before. Great. Thank you. Благодаря. Thank you.